Здравей YouTube и VBOX, аз съм Хаждолак отново и Цаптиньола. Това е пак реклама на сървъра, но този път пак отново с обновяване. Сега ще ви разведа и ще ви покажа. Така, значи, забравих миналия път какво има, обаче поправихме правилата. Мисля, че той е променено. И да, сложихме факшън. Сървъра вече е факшън. Този добър лунар е направо златен. Успя да го направя. Thank you. По принцип много трудно се намира факшън. Тук мъчихме се един-два дена да го направим. Мъчи се, като видиш внесла, че има. Тук е инфото за факшъна. Аз първо мисля, че предишния път нямаше и такова обновяване на Warpwood. Така, сложихме и защита вече на спауна и малко по-надалече. Така, ранг евент в понеделник ще има. Спаун. Така, значи вече плеерите имат командите спаун, тъпла и тъпла цепт. Ако ще огледам за други команди да не добавим. Така, евент, няма какво, жел някакво. PvP-то. PvP-то вече е поправено, обновено. всичко. Тук наистина пробвали сме го, но не може да се бие. От може, тук може. Направихме го. Много се радвам. Ранг евент. Едно поле с трева. Сърво. Някакво друго. Всичко е окей, нали? Да, всичко е тип-топ. Значи плагини, команди, всичко е окей. Проблема е, че няма плеери, които да влизат. Да, всичко това е изцяло, което имах да ви кажа. Ела се до мен. И там всичко, което исках ти, това фактион и всичко е оправено, направено. Сега точно сложих факшъна, работи всичко тип-топ. Даже имам и факшън. Аз го инвайтах. Ето, ето имате такова команда. Да. Ела до мен да спираме. Да, бе, Надявам се да влизате и да се забавлявате. Сървър ви казвам, има всички погини. Сървър е просто сигурно на трето място сред най-хубаво направени сървъри в България. Български сървъри, говорим. Имам чувството, че скоро ще настигнем и PvP България, само плеер да влезат. Това е всичко от нас и до скоро!